деталността умъти и си мислиш, никой не оценява труда ти. Чувства критици, голяма е емоцията, но аз си избирам порцията. Хората са главният двигател и ме тласкат да си остана мечтател. Ама с мен стои един преподавател и не преподавател, ами приятел. От малко дете мечтата ми беше да се изгубя в нотите и не гоня имотите, а емоциите. И си уча уроците, казах ми не става. И сега заради това аз трябва да се откажа, или пък да им покажа, че грешат, или пък това е истината и вътрешно се моля да спрат. По тая логика живея за хората, месите жи умората, къде да намеря опората. Малко не издържах на злобата, ама такива са хората. И да, ще стана, ще им покажа да ги е яд, ще пея пак. Точно заради тях ще стана, ще им покажа да ги е яд, ще пея пак. Ще пея пак и това е факт. Офанзива, съзнанието ми се адаптира. Влизам с голяма сила. Ще пея пак и това е факт. Офанзива, съзнанието ми се адаптира. Влизам с голяма сила. Влизам с голяма сила, офанзива съпротива, това демонстрира, че психиката я има. Ще следва мечтите си, една от които преподавателките да ме аплодира. Зад мен да не спира, несравнима, незабравима, неповторима. Те първа идва от музиката ми красива, за някои ревлива, за други пък несполучлива. Важното е да сме живи и здрави, Бог определя съдбата ми, вярвам и се доверявам изцяло на него. А ти си просто наблюдател с мнение, винаги ще си срещу мен или до мен, зависи само от възход или падение. Към тебе аз нямам мнение, само наблюдение, имам си търпение и твърдение, че мога да контролирам собственото си поведение. И няма да спра с музиката, мен си гори искрата. И ме кефи да виждам как хората се радват, личим по лицата. Ще стана, ще им покажа да ги е яд, ще пея пак. Ще стана, ще им покажа, ще остана да ги е яд, ще пея пак. Ще пея пак и това е факт. Офанзива, съзнанието ми се адаптира. Влизам с голяма сила. Ще пея пак и това е факт. Офанзива, съзнанието ми се адаптира. Влизам с голяма сила.